Независимо в какво отношение, дали в личен план или професионален, най-лесният начин да се развалите живота е да бъдете удобни. Удобният работник, който винаги ще направи всичко за своя шеф. Удобното дете, което ще направи абсолютно всичко само и само да угоди на родителите си. Удобната жена, която ще пренебрегне тотално себе си само и само да угоди. Удобният ютубър, който ще говори неща, които само хората искат да чуят. Аз не съм от тях. Здравейте, дами и господа! Темата ми днес е насочена основно към женската аудитория. Също не пропускайте да гледате това видео, защото ще бъде много интересно. А днес именно ще си говорим кога една жена се превръща в домашна прислужница, която поема всички отговорности в цялата къща, гледа деца, носи наравно пари, буквално се превръща в една помощница на мъжа и кога тя е една любима, обожавана и почитана жена. И каква е разликата всъщност между двете? Как да разберете вие кой тип сте и най-вече, ако усетите, че вие сте една удобна жена, която бива използвана за какви ли не домашни нужди и потребности, как да спрете да бъдете така. И преди това, разбира се, мога да ви приканя да подкрепите моя канал, като станете член, защото там си говорим в по-голяма дълбочина за тези теми, споделям много по-лични неща и също така споделям неща, качвам видеа, които не бих качила публично по много причини. И разбира се, коментирайте видеото, ще се видим в коментарите, харесайте го. Може би сега е момента да обявя, че аз ще коментирам Ергена отново от психологическа гледна точка. Ще разглеждам различните типажи жени, които са вътре, какви да бъдем, какви да не бъдем, защо се получават тези неща, какво отношение получават от мъжете такива жени, на какво могат да се надяват, какво могат да очакват и разбира се, ще се опитаме да се получим от това. А сега, без да губим нито секунда, нека да продължаваме по същество. Ви благодаря за коментарите, които оставяте под видеята. Те изключително много ми помагат да разбера точно какво ви е интересно и разбира се да задълбочим в тази тема. Кога една жена бива до толкова много използвана, до толкова много натоварена с всичките дейности, било то да гледа децата, било то да чисти, да готви, да прави всичките неща, а пък мъжът супер спокойно да си живее живота, необезпокояван, да си харчи неговите си пари за него си, да иска жена му да плаща 50 на 50. Кога една жена бива използвана от мъжете? При две ситуации. Когато отношенията не са сериозни и когато мъжът я използва само за секс, тогава тя е използвана единствено и само за секс, търсите единствено и само тогава. Кога една жена бива използвана в сериозни отношения, независимо дали те са извънбрачни или брачни, има сериозни отношения и жената в някой момент просто се превръща в една домашна прислужница. Тя чисти, тя готви, тя глади, тя гледа децата, тя на него му слугува, на него му подгазова, иска да му угажда всячески. Тя не получава никакви комплименти от този мъж, тя не получава никакви подаръци. Той, например, заминава на някъде си на някаква почивка, дори без нея, разбирате ли? Толкова нахални мъже има, които така си го считат това за нормално, защото самата жена подсъзнателно им е позволила това да го направят. Вие усетите, че децата ви са преди вас, мъжа ви е преди вас, работата ви е преди вас, каквото и да било друго нещо е преди вас, това означава, че вие психологически няма как да имате баланс. За да може една жена да бъде позитивна, да бъде винаги енергична, винаги заредена, с настроение, с енергия, с идеи, с креативни желания, да кипи и гори, както се казва, да има един баланс. Например, ти направиш нещо за мъжа ти и той, например, трябва нещо да ти се отплати, да има така вземане и даване в баланс. Това са едни здравословни взаимоотношения, когато жената дава и взема адекватно. Тя е наготвила, тя е изчистила, тя се е погрижила за децата, обаче в замяна мъжът й казва: къде искаш да отидем на почивка, какво искаш да ти взема, искаш ли да си почиваш сега, да не работиш, благодаря ти го правиш това невероятно, много си красива, прави комплименти, носи подаръци. Тя се чувства призната и оценена. И това е един здравословен баланс, вземане, даване. Но когато само единствено жената дава, това, разбира се, е изключително натоварващо. Аз това съм го наблюдавала твърде много около мен по всякакъв начин и много рано съм разбрала, че това не е правилно. Защото ако ти не поставиш себе си на първо място,
няма как да дадеш на всичките хора около тебе адекватно. Нито има как децата си адекватно да ги възпиташ, нито има как мъжът ти да е ощастливен, примерно да можеш да му обръщаш адекватно отношение в сексуален план и във всякакъв, да можеш да го зареждаш с енергия, да можеш да го мотивираш да е по-успешен. Няма как да се случи, ако ти си изтощена от готвене, чистене, гледане деца, няма никаква благодарност, дори едно браво не получаваш, всичко се взема за даденост, всякакви граници са прескочени, търпиш, потискаш себе си, ходиш навсякъде, където, примерно, човекът от теб е казал, нямаш никакви позиции по въпроса, съобразяваш с абсолютно всичко на 100%, ти си една безгласна буква. Изключително много се надявам никоя жена да не ми се обиди за нещата, които ги казвам, но те просто са такива каквито са и е добре да ги осъзнаете, че примерно в момента вие сте твърде покорна, твърде удобна и също така да осъзнаете, че в една такава жена мъжът усеща, че няма абсолютно никакъв смисъл да инвестира, защото тя самата има нужда да се хареса, има нужда от признание, има нужда от валидация. По най-различни причини. Първо, страхува се, да кажем, този мъж да не изостави, да не замине на някъде и тя си казва, леле, какво ще правя сега, ако той ме изостави, ще трябва примерно безславно да се върна при семейството ми, или ще трябва безславно да се върна в родния ми град, или дори безславно да се върна в родната ми държава. Защо сега? Нека просто да се харесам на този мъж и да правя всичко, каквото на него му харесва, защото ако той ме изостави, живота ще свърши. Не трябва да гледате така. Особено ако вие имате официален брак с този мъж, трябва да си кажете край, спирам, подрежте си приоритетите. Имам нужда да кажем от козметика, имам нужда от масаж, имам нужда от пилатес, имам нужда от разходка, имам нужда от това да излизам с приятелки, имам нужда да излизам на вечери, имам нужда от почивка, еди си колко пъти в годината, имам нужда да работя еди си колко и казвате това на този мъж. Ако искате това семейство, нали, примерно, защото жената внася емоционалната енергия в едно семейство. Когато видите едно щастливо семейство, значи жената се е вложила психически децата да са възпитани, мъжът да е ощастливен и това е заради жената в този така емоционален план. И когато вие заявите това на мъжа си и започнете да поставяте себе си на първо място, тогава е редно и той да поеме от ангажиментите и той да направи така, че на вас да ви е добре. Когато усетите, че сте използвани само за да свършиш домакинската работа и да се грижиш за децата, тогава вие просто трябва да теглите чертата и си кажете, не, чакай малко, защо примерно не направиш и това и това, или аз всъщност за да се чувствам добре имам нужда от това и това и това, имам нужда да изхарча тези пари вместо да ги давам за ипотеката или за наема, имам нужда да ги изхарча върху себе си, за да се чувствам добре, за да се чувствам щастлива, да се чувствам пълноценна, или имам нужда да не тръгвам веднага на работа, моля те, постарай се парите да ни стигат така, твоите пари на семейството ни за основните нужди, за да може аз да дойда на себе си, да се възстановя, да си обърна внимание. Когато по една или по друга причина жената забрави своята същност, забрави своята стойност, забрави колко е ценна и се постави единствено в позицията на една удобна жена, която прави всичко по силите и с цената на собственото си спокойствие, това не е добре за вас. Няма да издържите дълго. В смисъл, буквално до критическата възраст, вие вече сте една емоционална разруха. И точно обратно се случва при жените, които са истински почитани, уважавани, грижат се за тях, съобразяват се с тях. Те са просто гледани като едни принцеси. Звънят им, питат им как са, дали всичко е наред, дали имат нужда от помощ, или ако мъжа не може да предложи помощ, защото е твърде заед с работа, той ще гледа по всякакъв начин да даде на жената друг ресурс, който да я накара да се чувства оценена. Защото дори и парите, те реално не ги гледайте просто като пари. Затова и не уважавам мъже, които казват, жените са златотърсачки, жените са материалистки. Не, парите са ресурс, парите са време, което този мъж е отделил, за да ги изкара. Парите са енергия, която този мъж е вкарал, за да ги изкара. Парите са много повече от това да са просто пари. Те са крайния резултат, нали, обменната валута, но в тях е вложено много повече. И когато един мъж дава от собствените си пари за това семейство, за тази жена, да бъде спокойна, да бъде добре, то тогава този мъж ще казва, ти си моята любима. Искам всичко да направя, на теб да ти е добре. А когато изведнъж се огледате около вас и видите, децата ви носят по-хубави маркови дрехи от вас, мъжа ви кара по-хубава кола от вас, мъжа ви ходи на разни места с приятелите си без вас, вие харчите парите си,
за ипотеки, за квартири, за да напълните хладилника, за вас не остава нищо да се поглезите, трябва да го спрете това. Наистина. Нормално да иска да се хареса на мъжа си, но не и с цената на собственото пренебрегване. Една жена е нормално да иска да му роди много деца, ако го обича този мъж, може да иска и 5 деца да му роди. Да иска да го направи щастлив, да иска да му наготви, да му изчисти. Но тя трябва да бъде правилно почетена и възнаграждена за това. Тя трябва да се чувства на пиедестал за това, че го е свършила, за това, че му е родила тези деца, за това, че ги гледа, за това, че толкова много емоционално се влага в това семейство. Тя трябва да бъде пропорционално възнаградена. Баланса да бъде вземане, даване. Когато една жена е любима, мъжът постоянно извъни, постоянно я търси, пита я къде искаш, скъпа, сега да отидем на почивка, какво ти се прави, искаш ли първо на теб да ти взема тая кола, аз нямам против да карам другата. Нали? Това е мъж, който обича жена си, който когато вие се стараете през цялото време да сте просто една удобна, безгласна буква, тире, домашна прислужница, вие отпускате този мъж. Значи вие го карате той така да се разхлаби. Има си майка, вие сте му втора майка, вие имате едно дете, той ви е второто дете, вие имате 2 деца, той ви е третото дете. И той така се отпуска и започва да гледа настрани. Започва да гледа към колежката, която така кокетничи, капризничи, слага себе си на първо място, поддържа се. Особено ако е бизнесмен, започва да гледа секретарката, защото тя така знае как нали, да е отпусната, разхлабена, да мисли за някакви други неща, освен само и единствено какво ще наготви и как да му прислужи на него. Защото мъжът тогава дори спира да е сексуално привлечен от собствената си жена. Защото тя му независимо в какво отношение, дали в личен план или професионален, най-лесният начин да си развалите живота е да бъдете удобни. Удобният работник, който винаги ще направи всичко за своя шеф. Удобното дете, което ще направи абсолютно всичко само и само да угоди на родителите си. Удобната жена, която ще пренебрегне тотално себе си само и само да угоди. Удобният ютубър, който ще говори неща, които само хората искат да чуят. Аз не съм от тях, заради която жените често стават удобни, е защото, примерно, те се съмняват, че са достатъчно красиви, че са достатъчно добри, че са достатъчно достойни за този мъж. Аз, примерно, супер съм щастлива, че ако не е друго, поне от малка са ми повтаряли, че съм много красива, въпреки че абсолютно съм средно статистическо момиче. Обаче нашите са ми казвали, ти си супер, никога не се съмнявай, че ти си много красива. Абсолютно никога дори не се и замисли за това нещо. И аз съм много благодарна, че е така, защото благодарение на това аз дори никога не съм мислила как изглеждам. Ето в момента, примерно, съм без грим, но не мисля, примерно, как изглеждам, дали имам корекция, нужда от корекция някъде, дали съм достатъчно достойна за еди си кой си мъж, просто защото винаги съм знаела, че мама и тати са ми казвали, че аз съм много красива и сигурно е така. И примерно това го правят много народи като еврейския народ. Те много често казват на дъщеря си, ти си много красива, ти си най-красивата. Това, разбира се, моето гардже е най-хубавото гардже. Но те го правят. Или казват на сина си, ти си много умен, ти си много можеш, ти можеш да изкарваш много пари, ще си страшен бизнесмен. И те по този начин го надъхват, той никога да не се съмнява в това. Именно заради това, вие не се съмнявайте във вашия външен вид. Дори, примерно, в момента да имате съмнения за това как изглеждате, знайте, че красотата най-вече е излъчване. Красотата е енергия, красотата е харизма. Дори не е толкова много как изглеждаме. Аз много вярвам, че красотата е харизма. Ако имаш тази енергия да си харизматичен и някакси да завърташ хората около себе си, това е просто енергия. Също така, умейте да защитавате личните си граници, личното си пространство. Да слагате черта, която не може да бъде премината в отношенията си. Това е чертата и тя не може да бъде пресечена. Имам много още какво да кажа по темата, обаче в същото време не искам да правя видеото страшно дълго, а вече снимам, не знам, над 20 минути. Заради това бих ви казала, че много се надявам на вашите коментари. Колкото и дълъг коментар да ми напишете, аз ще го прочета. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и продължавайте да следите, защото, както вече казах, ще коментирам Ергена. Тепърва интересното започва. Успех се на всички, не бъдете удобни, продължаваме темата в дискусиите и се надявам ние жените действително
да даваме и да взимаме по един достоен начин. Защото 50 на 50 не е решение. Така че много се радвам, че бяхте днес с мен. Благодаря ви и до скоро. Чао!